Hello everybody, today's video is about... кой говори на английски? Добре, спрете, моля ви. Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа 5 любими приложения. Тоест, някъде ще ви покажа какво има в моя таблет, но няма да го показвам много така отвънка и отвътре. Просто ще покажа приложенията. Нека да започваме. Това ми е холскрина. Ето, първото е тук. Само тук. Добре. Ето тук, първата ми папка е игри. Не са всичките ми игри там, както виждате, имам. Сега ще ги сложа. Ето ги. Така. Така. Тук. Така, не знам защо ги имам по два пъти. Така. И ето ги игрите ми. Те са много. Първото е Secret Diary на Виолета. Не знам защо още ми стои. От 2 години вече е тук. Но така. Също е SAG R. Защото имам една тетрадка. Защо съм го инсталирала? Знаете това е приложение. Това е приложение, ако имате тетрадка на SAG. Ето SAG. Можете да закупите тетрадките от Office One Store и да стане самата картинка 3D. Аз имам един на тигър и тя ме за домашна. Имам също Shams, която също е много приятна игра. Sims Free Play, Weather Kitty, Piano Titles 2, Dog Simulator, Toka Kitchen. Това е заради сестра ми, защото трябва все пак да имам и нейни игри, защото тя постоянно ми взима таблета и докато спи, вече ще мога да снимам клипове. Затова не снимам толкова често. Toka Kitchen 2, Toka Kitchen, Alpha Bear, помага не само и на мен. Просто трябва да търсите думи, която е много приятна игра и е с много сладки меченца. Също е Robot Unicorn 2, Nuts, Traffic Racer, Tap to Tap, Turbo Diamond Sound, сигурно всеки я знае, Миньоните и Hey Day. И другите се повтарят. Да. Имам папка и внимание, не знам защо съм се създала, просто, защото винаги нещо става там. Какво пак иска това? Теста. Сканира. Добре. Какво прави? Good. Testing speed. Не. Върх на 10%. Добре. Добре. Max speed. Браво. Така. Излизайте, че просто трябваше да го направя. Обърни се. Така. Ето го и редактирането, с което си редактирам видеята и някои от снимките. Видео, Filmora, YouTube Studio, Mobizen, с който сега снимам, Filmora, Power Director, Директор, да, WeVideo, ZG за тапет и PZAP. После ще ви казвам тапета откъде. Това е някой ми направи, самия ми го направи някаква папка с много игри. Така да мисля на едно място. Аз вече имам. Тук ми е само за Instagram. Тук е Instagram. Какво ще ми е нужно за Instagram? Square, Instapic. Това е много хубаво. Можете да слагате емотиконки. Просто да редактирате снимки. Камера и Instagram. Следващото са социалните мрежи. Не са само това социалните мрежи. Имам и Facebook, но няма да си ги пиша долу. Ето ги Viber, Skype и Twitter. Twitter ми е... Няма да ви го показвам, защото не ми се зарежда вече. И тук е Minecraft. Minecrafting Game, Maps for Minecraft P, Skins for Minecraft, Minecraft Skin Studio и The Diamond Minecraft.
Сигурно се чуете какво е това диамантче. Ето го. Това е на един много известен влогър, Dan TDM. Долу ще има неговия канал и да. Само да ви кажа преди да започнем вече с цялото. Ще долу в описанието можете да видите откъде да си, ако сте от iPhone, от iOS, не знам как се взимат тези, но само за Android имам. Така, следващата папка е Google, която всичко е на Google. Ето, разгледайте я. Chrome, знаете го, много лесно. Защо се включи? Добре. Google Play, телефон, съобщения, интернет, галерия и настройки. Тапета си направих скриншот, да ви кажа. И тук вече са приложенията. Първо започваме с телефон. Телефон, указател, моите файлове, интернет, S-Planner, имейл, съобщения, музика, видео, камера, галерия, настройки, калкулатор, часовник, помощ, S-Voice, Galaxy Apps, Pure Smart Remotes, SiteSync, Remote PS, Google, гласово търсене, Gmail, Google+, Play музика, Play павилион, Play игри, Handles и Charm. Това идва с таблета, идва също карти, YouTube, Google Play магазин, диск, настройки за Google, Business Week, Dropbox, Evernote, Flipboard, Home Office Reviewer, Supercell, Antivir. И от тук вече започват моите неща, които аз съм си ги инсталирала. Антивирус, BC Player Free, KM Player, MScam Player, New York Times, Secret Diary, Sagar, Home Office Updater, ZG. Photo, Shamps, Viber, View Video, WebEx, FVLS, Free Play Sims, Unicorns, Earth, WeVideo, TeacherNet, Pian Titles, Lava Kitty. Те съм ги показвала. Така. Много ви благодаря, че бяхте с това видео. Долу ще има линка на Dan TDM, в само YouTube канал му, как се казва, и приложенията. Чао!